Къде и кога може да очакваме гръмотевични бури? Тук съм подбрал карти, които са от сайта на lightningwizard.com. Това са карти, които са специфични за прогнозиране на конвекция и на гръмотевични бури и са предоставени от екипа на S2FX или най-добрите в Европа по прогнозиране на гръмотевичните бури. Започваме с една карта, която показва зоните с нестабилност и е особено полезна, когато прогнозираме гръмотевични бури през нощта. Започваме от датата, която аз снимам това видео, 28 юли, и сега нека да видим кога и къде може да очакваме гръмотевични бури. На 29 срещу 30 юли през страната ни ще премине един слабо изразен студен фронт с понижено атмосферно налягане. И сега нека да видим точно къде може да очакваме гръмотевичните бури. Може да видим как още на 29 след обяд постепенно се покачва нестабилността. Виждаме тук в Североизточна България и в Югозападна на България, но основно фронта ще се спуска от север на юг, така че зоната, в която ще може да очакваме бури, ще бъде в Източна България, и това сега ще го видим и в следващите часове. Тук стигаме до 21Z, или това вече е 12 часа вечерта. Това е на 29 срещу 30 юли и именно тук почва да се покачва шанса от гръмотевични бури в Североизточна България. А макар че стойностите не са много високи, трябва да имаме предвид, че като цяло през нощта стойностите на конвективно-налична потенциална енергия като цяло са по-ниски. Това е което могат да ни покажат моделите, но тук виждаме зоната в Източна България, където ще може да се развиват нощни гръмотевични бури на 29 срещу 30. Това ще бъде рано сутринта на 30 в почти цяла Източна България, включително и по Черноморието, ще може да се развиват гръмотевични бури. Сега нека да разгледаме и някои от другите основни карти, за да видим именно това смущение как се лечи на другите карти. Тук това е карта с наличната влага. И сега нека да отидем именно отново на 29 срещу 30. Може да видите как след 12 вечерта започва да се спуска тази зона с влага от Югоизточна Румъния към Източна България, включително тук и по Черноморието. Виждаме зона с налична влага за изваляване. И именно така ще се спускат гръмотевичните бури точно от района на Силистра, Русе, и ще се спускат надолу, включително може да имаме гръмотевични бури, както казах, към Шумен, Варна, Бургас, като цяло в Източна България. Сега нека да разгледаме тук една допълнителна карта. Тази карта показва конкретно потенциала за суперклетъчни бури, защото показва подходящи профили на вятъра, които да поддържат въртящ се мезоциклон или възходящо течение, което подхранва бурята. В случая виждаме доста добри стойности тук над 300 метра на квадрат, на секунда на квадрат. Тук това са доста добри стойности, които показват, че бурите, ако имаме примерно суперклетъчна буря, е възможно да имаме и ротация на мезоциклона по тези бури. Сега нека да видим още допълнителни карти. Това пък е карта, която показва, отново е свързана с наличната влага в слоя от 0 до 1 км. И нека да разгледаме сега за 29 срещу 30. Виждаме как от север започва да се спуска тази влага и стойностите са достатъчно добри тук, особено виждаме по Черноморието, тук цялото Черноморие, включително и една зона около 80-90 км западно от Варна до Шумен, ще има доста високи стойности на наличната влага в слоя от 0 до 1 км, което е много важно и ключово за формацията на бурите. Сега нека да разгледаме и стойностите на среза на вятъра, защото той е изключително важен за организацията за силата на бурите. И отново стигаме тук от 29 срещу 30. Виждаме как от север започва да се спуска. Тук с линии са очертани стойностите на среза на вятъра. Ако искаме да имаме суперклетъчни бури или най-силния тип бури, минимума е 20 метра в секунда, или това е 40 нота. В случаято виждаме тази линия започва да се спуска тук с 40 нота, което показва, че над Източна България тези бури, изолирани клетки, могат да прераснат и в по-силни бури. Включително е възможно да се формира и суперклетка на 29 срещу 30. Сега нека да разгледаме и как модела симулира
този процес. В случая гледаме карта, която е от сайта на LX Charts и конкретно гледаме Европейския център по средносрочно прогнозиране и нека да видим как той симулира тази обстановка чрез неговата карта с валежите. Сега ще отидем на 29-ти. Ето може да видите как на 29-ти на 21 от UTC или това е 12 вечерта вече се развива една зона с гръмотевични бури над Североизточна България. Точно както го показваха и картите от Lightning Wizard, ето виждаме, че се развиват гръмотевични бури над Източна България и успяват да преминат почти през цяла Източна България, най-вече Североизточна и Югоизточна България. Определено ни чакат нощни гръмотевични бури по този процес. В последствие от началото на август определено температурите тръгват нагоре. Това може да го разгледаме тук примерно от картите с температурата на 850 хектопаскал или километър и половина над морското равнище. Може да видим как от трети допълнително се затопля. Тук това, което е интересното, че Европейският център по средносрочно прогнозиране хваща едно захлаждане, един слабо изразен студен фронт на 4 август, макар че примерно американският модел не го дава така, но по Европейския център е възможно на 4 срещу 5 да имаме още един процес и там да има гръмотевични бури и на други места в България. И това може сега да го погледнем тук отново на картата с прогнозираните валежи. Сега нека да стигнем до 4 август. И може да видите как на 4 август на обяд вече модела хваща изолирани валежи на отделни места в България. Ето както може да видим тук на места в Централна България, Североизточна, дори на части от Западна България. Тоест на 4 е възможно на отделни места да имаме изолирани гръмотевични бури. В последствие тенденцията, както споменах и в предното ми видео, е времето на България да бъде много горещо. След като премине този евентуален студен фронт на 4 срещу 5, допълнително се затопля. Като Европейският център по средносрочно прогнозиране е малко по-балансиран от към температури, но ако погледнем примерно американския модел, тук става въпрос вече за много по-високи температури, т.е. американският модел отново ни дава много сериозни жеги още от началото на август. Ето може да видим от 3 август, тук вече има потенциал за около 40 градуса локално и сега може да го видим. Да, ето виждаме на 3 август на места модела, особено модела симулира до 40 градуса, ето виждаме на места в Северна България. И в последствие тази жега се запазва за доста дълъг период от време напред. Това беше анализа на това къде може да очакваме бури в следващите дни и каква е тенденцията като цяло за времето в България. И очаквайте следващите прогнози и анализи от мен.